Здравейте, приятели! Това е Кремена Петкова. А това е Мария Петкова. От кога ли съм записвала? Търново е един прекрасен град, който носи абсолютно прекрасни емоции. Вайба му е чудесен. Спряхме се току-що на един книжен пазар. Книжен пазар ли му се казва? Спряхме се при един прекрасен човек, който продава книги на центъра и мога да кажа, че винаги срещата с подобни хора ми е носила огромно удоволствие. Даже имаме и книги. Така. Черния обелиск на вашето внимание. Аз избрах Човекът вълк на Борис Виян. Точно преди няколко дни се сетих за Борис Виян и как видях, че съм чела една негова книга и спомням, че много ми хареса, макар че още не помня за какво се разказваше, но много ми харесва колко е странен и днес Човекът вълк сам ме погледна в общи линии. И аз отварям ръцете си и казвам: Селива, Семон Занфан! Ето това е за мен книгата. Да. Нещо удушевено. Тя е, ако можеше да говори, както казва Йовко, тя е най-близкият приятел на човека. Така е определен. Най-близкият приятел на човека. А милият продавач какво направи? Подари ми малко съветски поети тази вечер. Мисля, ако ми стане много романтично да чета стихове. А ти, принцесо, не си лакома нито за ядене, нито за пиени. Колкото само за един добър живот и две сладки дни да чуваш. Точно така. Ама много хора ви се виждат, принцеса. С един късмет сте, да сте живи и здрави. И две рожби ще имаш късметичен. За една закуска ще я почерпите. Свидели ли да сте живи и здрави? Той става. Късметличо. Късметичо ще почерпи, няма да му свири, да му върви, да му спори, да е жив и здрав. Дано Господ здраве да ти дава. Супер. Отиваме да ядем торта. Отиваме да ядем торта. И какво ще... На мен ми се пие кафе. Добре, и ти ще пиеш кафе, ще дам торта. Точно така. С сок. С сок, добре. И с кафе. Добре. Тук някакви трева ли пуши или се внушавам? Много е възможно. Ама хората се забавляват на тебе, какво ти пречиш? Тук беше гей бара някъде. Къде е гей бара? Това е другата улица отгоре. Или искам на гей бар да ме водиш, възможно най-скоро. Добре, айде. Другия път да дойдем, отиваме на гей бар. Другата седмица. Много яко. Жалко, че не работи. Да, то вечер става още по-якото и свети в различни светлини. Скоро дали ще свети. Макси! Тихо бе, и мърквай. Ще проваляваш ни аудиото. Сега първо да видим Макс какви ги мъдри. Макси! Какво правиш? Сивушка? Дай да видим Сивушанка. Сивушанка. Значи където и да отида, има котки около мен. Аз имам един невероятен късмет в живота, който става все по-хубав и по-хубав. Всичко е много яко. Нали, Мими? Бижу. Ма ти котенци, къде утре ще има вместо сутрешна рутина, какво ще правим целия ден? Ами, възможно е и да работим по една работа. Ще имаме как работим по работата, бе? Точно така. И може да ме изненадваш какво си прави на лаптопа. Ами да. Защото понякога обработвам снимки. Така ли правиш? Да. О, впечатлена съм. Онези снимки, дето ти бях обработила през PixArt, едно приложение ги обработила. Браво. На телефона си ли? Аха. Аз много ги харесах и бях много възторгната, че си ги направила. Мога ли да ги сложа тук в... тук? Не знам. Последното поне.
Дето беше скоро, ще се видим. Здравейте, приятели! Ох, настъпа котето. Мими, къде ще ходим? При Кремена. Отиваме на разходка в планината, където ще се... Кажи къде ще ходим. Ще ходим на връх Чумерна. Да. Кой ще кара? Тати. Кой няма да кара? Кременчето. Добре. Защото тя не ще. Много искам, не ми дават. Мими, това кой е? Тумба. Тумба. Тумба ще ходи ли на планина? Не, защото е много страхлив и ще избяга там и ще загуби. Жалко. Мими, къде се намираме в момента? На Чумерна. Ама не сме точно на Чумерна, майси. Катерим се. Катерим се. Ето тук са катерим. Нашите хора също са. Нашите хора са напреди. Този маршрут казва, че скъсява. Ще видим. За колко време? Колко време ще скъси ли? Да. Ще скъси 500 метра, може да се окажат ключове. Добре. Всичко хубаво. А къде са мечките? Спят? Мечките спят. Бъдем са, не знам. Ей, жалко бе. Исках мечка да видя в гората. Някой друга година точно в този тарав беше. Но... Майка и дъщеря бяха видяли мечка с меченце и ги бяха снимали. Яко. И газ да ги няма. Мими, ти какво животно искаш да видиш в гората? Лисица. Какво ще й кажеш на лисицата, като я видиш? Здрасти. И какъв отговор очакваш от нея? Махай се. Яко, предполагам, че си права. И ако кажа здрасти, какво искаш да ти дам, тя ще каже кокошки. Кокошки. Да, лисиците обичат кокошки. И на те не ходи ли си до върха? До върха не ми се ходи. И на мен ми се ходи. Искаш ли ние да ги чакаме в хижата? Ходи ми се забира. Аз искам Кока-кола. Кока-кола. Аз искам Кока-кола. Ще ти вземем Илия Кока-кола. Да се напием хубаво. Стига каза да не те снимам, защото във видеото ще има много пъти. Не ме снимай! Тъй, че по-добре не го казвай толкова често. Мими, те може да те снимам, нали? Да. Защото и ти си такава инфлуенсърка като мене. Не е вярно. Как е, че си по-добра даже. Не е вярно. Мимито е страхотна тиктокърка, скъпи дами и господа. Така че... Аз на мен ми пораснаха уши, втори чифт уши да слушам по-хубава музика, двойно повече. Какво? Огромен връх. Първия връх, който... Не, втория връх, който качвам. Първият, не знам връх ли беше. Но... Много вълнуващо. Това там е брат ми. Мими? Да. Къде се намираме? На връх Чумерна. Много е яко, нали? Да. Ето, тагваме се на връх Чумерна. Ето. Добре, произведено от... Няма да правим реклама. Да. Добре, това е първия връх, който сме качили заедно. И е много яко. Да. И ще качваме още, нали? Да. Супер. Чакай, твоята ще отворя. Отворя.